Добър ден, драги зрители! На 8 ви бях качила един видеоклип от една отбивка в Петрохан, да видите какво незаконно сметище има. Сега реших на връщане, след като ми изписаха от болницата, на връщане към Монтана, да спра да си изям сандвича до реката. Ето, забележете, че ние просто сме си потънали в нашите си боклуци. И какво е това правителство и каква е тази съвест човешка, нямам думи. Ето. Това е преди разклона за Чипровци. Главният път Берковица, Монтана. Забележете. Строителни отпадъци. Унищожаваме красивата ни природа и да знаете, че природата няма да мълчи дълго.